Здравейте, пичове, и добре дошли в днешното видео, в което ще играем Brawl Stars с именно Кроу и с героят, който даде безплатен, най-новият до момента, Митик е, а именно Мико. Първо ще започнем с Кроу, една-две игри, след което ще се прехвърлим на Мико. Ето тук взех Кроу, сега събирам за Биби. И между другото пишете долу в коментарите кой да взема, Биби, Бостю или Гром. До момента съм се спрял на именно Биби. Като мисля, че тя е най-силна, но пишете долу в коментарите, дайте съвети за играта, какво да правя. Виждате, Кроу го взех днес, бях почнал да снимам клипче, обаче записите се прецакаха. Бех качил някакви купи, ама записите се прецакаха. Ето да си го разцъкам малко Кроуа, ето тук започваме сега. Да идем да вземем тия кутийки. Това как може да ми скочи, бал си е. Добре, тук сега трябва много да внимаваме. Пичове, в принцип съм свикнал, като героите ми са на много малко купи да ме пускат с някакви ботове, обаче сега съм много купи, 18 000 стигнах, бех направил видео и за това, но отново се прецака кътването и без да искам изтрих целите записи пак. И в принцип 18 000 купи съм и в момента не ме пуска чак с толкова слаби противници. Обаче аз съм свикнал да ми навлизам и просто така няма се разбереме, докато ми е малко купи героя да ме пуска с по-слаби, защото иначе не знам. Ето сега ме убива, аре стига! Добре, няма да рейджваме. Просто е тук. Стана малко грешчица, ама няма да се повтаря. Така почваме Play Again, че да видим какво ще се случи и ще внимаваме малко повече. И така вече започва играта. Извинявам се за шумовете. Маля как лагна. Да ги вземем тия кутийки набързо. Ало, не, щит. Вот какво е това лагване сега, някой да ми обясни какъв е то шиван интернет. Нищо. Отдай да се пренесеме малко на Мико, после ще се върнем на Кроуа, защото искам да чуя вашето мнение за този герой. Траш ли е Мико? Защото аз с него имах много добри моменти, ама в последно време много заслабнах с Мико и играя много след него. Не знам просто. Много заслабнах с Мико. Просто много скил. Скил ти трябва, за да играеш този герой. Не знам. И аз съм на моменти, когато не си иска игра. Добре, взехме ги тия годики. Мико, извинявам се, според мен е такъв герой да скача, да бега, да избягва. На Soul Showdown не е много добър, но ще си има и маповете, примерно някакъв мап на Джеймграб, ще кърти мивки. Или на някой мап на Нокаут. Ще си има някакви такива мапове. Мико няма да за всеки един мап. Вие кой гаджет използват, искам да ми кажете само, защото то според мен е много траш гаджет. Не, кеф има този гаджет, ама... Не знам. Не мога да разбера с какво мнение съм за Мико. Еле не го взех, нещо, дай докато на малко. Леле, каква простотия наприх. Не, голяма простотия наприх. Бате, стига бе. Нещо. Ама голяма простотия наприх бе, как ще му скоча тук. Еми не знам. Траш ли е Мико според вас? Пичо, искам само да ви задам един въпрос. Ето за тук.
ако са ви излизали видеа в TikTok, защото на мен ми беше излезнало едно и си го бях запазил, какво ще даде в Broly Days Freebuys. На ден 13 ми е ясно, че дава скин на код, обаче за ден 14 не съм сигурен какво дава. И това видео беше изтрито, след което ако сте попадали на него и помните какво дава на ден 14, ще ви помоля да напишете долу в коментарите и ще ви бъда благодарен. И дайте сега да се върнем на Крола. Дайте да се върнем на Крола, с който в принцип съм бил много добър. Сега просто не знам. В момента не съм в хич добра форма за Brawl Stars. Просто ми идва за всеки един герой да навлизам на Крол, не е такъв, дето да се бие отблизко. Или като Едгара, просто Едгара скачаш, брат, това е много щупен герой Едгара. Едгара е много щупен герой. Какъв е тоя интернет? Добре, Ифи убивах. Какъв е тоя интернет? Точно когато играя с Крол. Извинете. С Крол, точно като играя, интернетът е просто потресаващ. Нямам думи. Аз нямам думи. Не ще опочваме на нова игра. Която ще е последна или предпоследна, нещо такова, не знам. То само сещам как ще ме убие. И ако пък лагне, ще се побъркам. Не знам, имам чувство, че този Star Power просто не си върши работата. Може би трябваше да взема другия Star Power направо. Как ме яд за миналото видео, дед бех снимал с Крола. Толкова яко се беше получило. А и Микото бях качил и с него някакви купи. О, добре, поне второ местенце. Абе, дай първо да вземе. Първо. Къде е тази са? Къде е? Ей, да, първо место с Крол. Хайде още една игра. Още една игра ще изиграем с Крола. Която най-вероятно ще бъде последна. Добре, не лагва интернета. Това ще е най-вероятно последна игра за епизода. Пичове, ще ви помоля да споделяте това видео, така помагате много на мен и развитието на канала. Ще ви бъда много благодарен, ако споделите това видео, възможно с най-много хора. И благодаря на тези, които са ме послушали и са споделили видеото. Извинявам се за звуците, които се чуват, но съм си отворил прозореца, на кога се проветри, защото добре, това Манди, само да ми лагне пак, моля ти, само да не лагне пак. Не. Хилни. Дай да точим малко. Добре, където. Защо така си го пуснах, боже господи. Нямам думи. Колко съм слаб. Лелета е на 8, ясна е играта, ясно е. Ясна е играта. Някакви хора навънка тук. И да, четвърто место. И така е, пичове. 11 ранг го дигнах на Крола. И ето, тя видим, това въобще върши ли си работата? Това Star Power. Не знам, аз имам чувство, че си е така просто what the fuck.
Моят сайт коли ще минат. Пичо, влезете ето в този клан, ще ви бъда благодарен ако влезнете. И да, това е като цяло. Пишете долу в коментарите Мико Траш ли е. И така, тук ще приключваме с това видео. Пичове, лайквайте, абонирайте се с камбанка, споделяйте и до следващия път. Искам да ти кажа, че ти си най-големия. Ако не го знаеш, сега ти го казвам.